Стояна, за какво ще си говорим днес? Еми, значи решихме днес да вземем един филм, т.е. сериал Travelers, Пътешественици, който между другото след 3 сезона в един момент имаше една голяма драма дали ще продължи. Но доколкото разбрах, тая година потвърдиха, след като няколко пъти даже съвсем категорично казаха, че няма да има повече сезони, че ще продължи. И към края на годината, през есента, ще излезе 4-ти сезон. Така че ще затръгнем според мен от именно основната идея на Пътешественици, Travelers, и ще видим до къде ще стигнем, нали, в крайна сметка. Да, дадем все пак малко обяснение какво представлява това сериал, защото ние обичаме да обясняваме филмите, които сме гледали, а никой друг не. Съвсем накратко, тук ти ще ме допълваш, защото аз съм гледал конкретно първите там 2 сезона, ето при вече някакво време. Става дума за следното. Нали, настоящето е гадно. То е в бъдещето. Да, но реално настоящето за нас, нали, е гадно. Случва се някакъв ужас. Нали, някакви катаклизми се случили, социални, икономически и прочее. И съответно ние сме делегирали някаква част от разрешаването на този проблем върху изкуствен интелект. Директорът. Точно така. Шефе. Начинът, по който се разрешава този проблем, е естествено супер sci-fi, нали, като отидаме и коригираме миналото. Нали, т.е. имаме идеята за пътуване във времето, което е най-покъртителната винаги като е в sci-fi, защото, нали, е много навързано всичко. И тук концепцията е, нека да се върнем някъде назад в миналото, когато нещата не са били толкова шит, да вземем правилните решения, като посредством тия правилни решения ще доведе до света, който не е в момента, до нещо по-добро. Тоест, има заявката, че може да оправяме бакиите, които са били натворени преди, като вземем по-добри решения. И естествено, тук без да влизам в безкрайно много детали, които сигурно ще изкачат, нали, по време на разговора, нещата не са толкова прости. Нали, изпращат се хора в миналото, те започват да предприемат някакви действия, които теоретично трябва да доведат до правилни резултати, но първо самите действия не винаги са перфектни, защото света е сложен, хората не са перфектни изпълнители, и второ, не винаги водят до точно това, което ние се представяме, защото това е една много-много сложна система. Нали? Света е много сложна система. И рано, това е концепцията, че примерно 300 години назад се връщаме и се опитаме да оправим неща в горе-долу там 21 век. Това е ключове според тази теория. Да. От там нататък нещата само надолу, което, нали, както виждате от сега, е супер положителен сериал. Нали, затова сме си го избрали. Да. И тук сега са някои нещата. Смисъл, според мен, първата голяма тема е наистина свързана с това. Можем ли наистина да оправяме неща първо директно в този пример, нали, който гледам. Ако имахме наистина машина на времето, може да се върнем назад и примерно да спасим Кенеди. Нали, някакви такива класически примери. Нали, може ли да отидем да убием Хитлер, прочие такива баналности. Нали, това дали е реалистично нещо или съответно тази теория за великите хора в историята не е нещо, което е нещо. Ами виж, това е контрафактологичните такива разкази, които са между другото сюжети на най-различни книги. Има такива книги, какво ще е случай, ако Германия беше победила във Втората световна война, и описват Европа след 100 години, примерно 21 век по средата. И интересно, любопитно е какво би се случило. Или какво би се случило, ако някой беше отишъл обратно във времето и убил малкия Хитлер, нали? Което също е, между другото, мисля, че даже е филмирано. Или сигурен съм, че имаше един много интересен дебат за това нещо. Не заслужава ли се да убиеш детето и дали можеш, да. Всъщност се оказва, че изпратение в... Но това пак е художествена литература. Според мен е окей да го убиеш в момента, в който си видял първата му картина. Мисля, че тогава вече е момента, в който е окей. То нищо лошо не е направил, обаче... Голямо разочарование. Имаш идея вече какво се случва. Да. Така че, да, действително това някакси, това е нещо, което гадлича въображението на хората. В смисъл, ние го правим непрекъснато. Какво ще се случи, ако нещо друго беше се случило в миналото? Тоест, ако променим нещо в миналото, можем ли като инженери на миналото, нали, да завием едно болче там, да развием нещо друго там, да начукаме един перон и най-накрая да получим нещо по-добро. Тоест, нашия свят не е съвършение, това е ясно, но ние можем да го апгрейднем, като просто се върнем обратно и, нали, стартираме някакви други процеси или прекъснем такива, които са довели до нещо лошо и прочее. Тоест, има едно усещане за всемогъщество и пак това е най-през на любимата ни тема, за техноутопиите. Нали? В случая през връщане във времето. Нали? Те са и тук не са утопии, а ухронии. Нали? Защото реално се връщаме назад и се опитваме да нали, благодарение на изкуствен интелект, директора въпрос. Като той може да се връща, може би само да кажем и това, само до тази дата, до която има
електронни архиви, грубо казвам, т.е. интернет, компютър и прочее, защото всъщност неговата позиция е, че не трябва да се убиват хора, много рядко го се случва това нещо, за да населяват техните тела въпросните пътешественици, които изпълняват различни мисии. Mm-hmm. Те са обикновено по 5 човека в екип, като те си имат специализация, ама да не спойлваме твърде много. Та те се така изпращат като съзнания на базата на някакво квантово сдвояване, криптиране или всякакви други там технологии, които да бла-бла. Но идеята е, че всъщност те взимат телата на хора, които със сигурно ще умрат в следващите няколко секунди, като по този начин реално продължават привидно живота им, но не го отнемат, защото той така или иначе щял да бъде прекъснат в този момент. Той си има едно такова уважение към, в крайна сметка, правото на живот на хората от миналото, и техните тела, които вместват съзнанията от бъдещето, се взимат в последния възможен момент, макар че те действително страдат няколко секунди, докато се пренаписва буквално мозъка им, поне така е обяснен процес. Така че, за да се случи това, бъдещето трябва да има информация относно това кой кога умира, за да може, нали, историци се казват, които знаят, нали, такива подходящи хостове, които да бъдат веднага заети като тела, малко преди да умрат обаче. Настъпи ли смъртта, след това не може да го вземе. Така че затова се връщат на 21-и, но това е нещо по-скоро, част от сюжета не е толкова важно. 21 век за тях е ключов, все пак живеем в него, ние гледаме този филм тогава, така че е нормално да има такова ухажване на нас като зрители. Но идеята е наистина те да изпълняват... По-лесно за снимане, сигурно. По-лесно за снимане, да. Не, те могат... Знаем, че има и други... как си кажеш, Дарк, примерно, нали? Там се връщаше, къде ли не, 2-3 века по-назад и прочее, но има и други филми. Това не е нещо, как да кажа, че нещо уникално, пътуване във времето с цел някаква корекция, макар че, може би, наистина другите филми не акцентират толкова върху корекция. Тук става въпрос за хирургическа операция, която се планира на искал от изкуствен интелект. Това не се разбира от началото. Впоследствие се става ясно, че директорът е изкуствен интелект. Spoilers. Да. И всъщност тук това е основният фокус всъщност. Може ли да коригираме настоящето, като отидем в миналото и променим нещо, като много внимателно, разбира се, набележим целите си. Като, нали, тук има идеята за консервизъм. Нали, смисъл, че не можем да просто да ходим да си правим каквото си искаме. Нали, смисъл, тук има конкретна задача, която трябва да бъде изпълнена, и не може просто да отиваме да поиграем малко във Вегас, нали, там да се напиеме като свине и така нататък. То е конкретно целево. Нали, те си имат някаква база, от която си оперират. Нали, имат нещо набелязано. Така че наистина ефекта им върху тях, върху времето, в което се намират, да е минимален, с идеята, че колкото по-голям ефект има, това допълнително може да накърни мисията, която изпълняват. Нали, тъй като отново това е сложна система, в която всеки такива действия могат да доведат до странни резултати. Като лазерна операция. Имаш три клетки, които трябва да изгориш, след това мълчиш. Нали? Това имат си протоколи. Един от протоколите, няма значение кой беше номер вече, че ги забравих. Нали, след като си изпълниш мисията, е първа, това е протокол едно, нещо като правила, като на езика Зимов, законите на роботиката, само че тук на корекциите във времето. И идеята е, след като си изпълниш мисията, живееш живота на твоя хост. Нали, смисъл, нищо особено, не можеш да се отклоняваш. Идеята е да не... Има някаква такава етика. Нали, внимаваш с това, което може да промени в бъдещето, но се оказва, че това е една голяма утопия, ухрония или каквото и да е било, една голяма илюзия, крайна сметка, че всъщност можеш да коригираш толкова прецизно, дори и да имаш на своя страна един изкуствен интелект, който, да речем, е, нали, с статуса на Бог в това бъдеще. Нали. Който може да форкастира много точно, нали, съответно, какви са последиците от тия действия. Точно така. Ти отново не се върнем към цялото нещо. Нали. Окей, нали, ще правим тая хирургична намеса. И тук, нали, спойлърс, всичко, което се случва от началото на сериала, в него течение не отива в посоката, която трябва да отива. Нали, смисъл, всяко действие, практически всяка мисия, нали, дори да има някакви изгледи, че е положително и така нататък, в крайна сметка не довежда до желания резултат. Някакси нещата стават по-зле и по-зле и по-зле. И сега тук има два пророчета на това, според мен. Смисъл, едното е, че това просто е плод девайс, така да скажа. Смисъл, това е нещото просто в сериала, където заявяват, нали, то за да е интересно, става по-гадно, нали, не да е хепи енд. То повечето сериали, които гледаме с тебе, не са задължително с хепи енд. Нали, е... Трябваш с сериали, ще е един епизод. Приключи. Тоест, това може да е единия прочит, другия е, че именно, нали, смисъл, има някакъв поток на времето, който по-скоро по един или друг начин ще случи така или по-зле. Аз нарочно, нали, цитирах в началото
нали, идеята за великите хора, защото част от аргумента за това, че дори да имаме машина на времето, не трябва да отидем, нали, да утрепем, примерно, сета Хитлер или който и да е друг, нали, който си харесаме, който е бил зловреден за нещо, което ние сме си представили, че не е трябва да се случи. Самите социални динамики, политически натиски, така работи обществото към момента или, нали, поредицата от общества, които взаимодействат, че то в крайна сметка пак ще доведе до това нещо. Тоест, тласъкът на историята е бил така иначе в посока на това нещо. И това е било просто нещото, което е изкочило. Нали? Смисъл, точно това, дали е пълководец, ръководител, изобретател и така нататък. Не, съответното нещо е назряло до такъв момент, че в крайна сметка това е просто първото проявление. И има аргументи, особено покрай откриватели, че много често се случва, нали, различни открития, що годе своевременно в рамките, нали, там на десетилетия. Няколко, нали, едновременно. Точно паралелно, защото вече има нали, предразположено население и обстановка, интелектуален такъв мироглед и прочее, което позволява даденото нещо. И може да се окаже, че не отиваме там, окей, ще убиеме там който си харесаме, Сталин, Хитлер, неща, някакво портфолио от хора, които не ни кефят. Обаче идва Франц, на нея, който се окаже, че е също много гаден, но даже не рисува картини. Което може да е плюс, нали, конкретно в тази насока, нали, но може това, което е назряло, да е Да си е там. И колкото и да режеш, то съответно ти режеш само месо. Ами да, всъщност това е малко хиглиански, нали, че историята си има свой, нали, ход, който никой не може да спре всъщност. И тая диалектика се случва независимо от конкретния индивид, нали, който в случая е бил ракетоносител, грубо казано, в една или друга времева линия, ако използваме същата тая терминология, която излиза в третия сезон на Travelers. Но да, в крайна сметка процесът е много... Не можеш с такива древни корекции, макар че те се опитват да намерят наистина началото на началата, за да могат там да въздействат, но всъщност нали, това се оказва, да те коригирам, не просто изглежда, че са успешни. Всички мисии са успешни почти, разбираш ли? Mm-hmm. Смисъл, така изглежда, че се справят чудесно с задачите си. Mm-hmm. Тоест най-големият изкуствен интелект, който някога е бил създаден, нали, който успява да връща, но винаги Не се получава това, което, нали, затова се появява нещо повече, появява се времето, от което идват, нали, тези Travelers. В един момент започва да изглежда по-зле, защото този директор, който, в който всички са вярвали, това голяма, другата голяма тема, между другото, която със сигурност ще разгледаме и която със сигурност вече е на дневен ред, е дали трябва да вярваме на изкуствения интелект, защото се появява една фракция, която е резултат от техните действия. Действията на същите хора, изпратени от изкуствения интелект, за да стане света им по-добър. Нали? Той изкуственият интелект реже клона, на който стои. То винаги е така. Не можеш да разчиташ да излезеш от настоящето, видиш миналото и да го промениш и то да остане същото. Ами това е следно да седиш на клон и кажеш, отри там, удрижи този клон. Ми ще падна. В смисъл, нормално е. Нали? Смисъл, да, това е моето минало. Макар че, да. Още повече, нали, интерпретацията на това е също друга тема. Нали? Това дали е било лошо или добро, също е много специфично. Зависи от коя историческа гледна точка. Ми след още 100 години може кажа, че е най-доброто. Но както и да е, връщам се към фракцията, това, че се появяват всъщност хора, които не искат да става по-лошо настоящето, защото има хора, които вече не вярват в въпросния изкуствен интелект. И в един момент, нали, те казват на тези Travelers, които са изпратени със специални мисии, които много добре се спазват, нали, ето и си направих всичко, което трябваше. И какво за промени? Все по-лошо става. А те имат етика, пак казвам, нали, те много внимават, не убиват хора, нали, правят всичко, което е необходимо, за да запазят, така се каже, неприкосновеността, темпоралната, на хората, които живеят във времето, в което те въздействат. Те не могат да се върнат обратно. Също това е много любопитно нещо, че, нали, те остават там. Много, нали, скъпо е сигурно това. Еми, да, не знам, но да, няма еднопосочен билет към миналото и всъщност, нали, те трябва да се научат да седат и като четвъртата колона. Нали, да чакат следващата мисия, която... Но те винаги са успешни и винаги се провалят. Тоест, наистина хода на времето си... Но нещо повече не просто случва също, случва се нещо по-лошо. Сега, и аз смятам, че това е, нали, нещо, което кара хората да гледат. Нали, дето викаш ти първата хипотеза, че това е просто плот. Нали, така са го решили, нали, те сценаристите, режисьора и прочее. Но мен ми се струва, че всъщност, когато изпращаш от едно настояще към миналото, хора, които да променят това минало, каквото и да се промени, то ще е по-лошо от настоящето, което имаш.
Защото то няма да е твоето настояще. Тоест, в един момент, нали, ти си интерпретирал някакви неща, нали, пак казвам, нали, от гледна точка на своята историческа позиция, че това е било лошо. Примерно, паднал е някакъв метеорит ли беше, какво беше, комета ли, която те предотвратиха, иначе тя ще да изтри от лицето на земята суматен народ, нали, но те го предотвратиха и си мислеха, че това ще е много хубаво. Но всъщност, нали, това е като оня вид, нали, всяко зло за добро. Сеща се на един, има една такава, сега малко, също много спонтанно сетих за нея, една такава история китайска, дето един казал, че ходил в гората и е намерил един кон. И всичко му казва, колко хубаво, браво е, вала. Браво, браво, колко хубаво, какъв късмет имаш. Той казва, бе, ще видим. Ще видим. Нали се сещаш, да. И ето, нали, после са качил сина му, той паднал, си щупил крака и тега, и колко лошо сега за случай. Той казва, бе, ще видим. Нали. После пък дошли да взимат войници, казали си, че сина му няма да го вземат, защото, нали, той са щупен крак. Те му казали, но много хубав късмет имаш, ще се щупи просто. И те нататък, те нататък. Тоест, всяко зло за добро, всяко добро за зло, не е ясно какво ще се случи. Зависи от историята, нали, която продължава. Да. И всъщност, нали, когато си, нали, в точно такъв режим, нали, няма как да разбереш, нали, това падане на тоя комета, добро ли е или зло, ми ще видим, нали, точно ще видим. Mm-hmm. И те са видяли, обаче сега когато не падне, пък това не са го видяли. Не е ясно какво ще се случи. Тоест, за мен е една огромна самоувереност, нали, тя ми дава, пак казвам, към прескритка според мен на изкуствения интелект, нали, изобщо на вярата в това, че технологиите ще нас спасат. Нали, защото не случайно Бога от бъдещето е изкуствен интелект, но и той има дявол, фракцията, нали? Оказва се, че и там има някакво сдвояване, т.е. има добро и зло и така нататък. Но тази вяра всъщност, нали, е по-скоро суеверие. Нали? Няма как да фикснем така нещата, няма решение, защото всъщност няма проблем. Няма въпрос, на който трябва да отговорим. Ние, нали, от нашото настояще преценяваме, че нещо там е било лошо. Да, няма. И това е също един от диалозите, между другото, и доста любопитна линия, нали, че самите хора, които са в настоящето, което се извършват мисиите от бъдещето, нали, не знаят за повечето от тях. Това става ясно, чак и то за определена група от хора в ФБР, чак в третия сезон. И всъщност те са някакси пасивни така, консуматори на тези корекции в миналото и на новите неща, които се случват в тяхната времева линия. Те нямат представа. Даже трият им съзнанието, нали, третират се буквално като хора под запрещение, нали, които нямат представа какво правят, и затова трябва да не им даваме да взимат решения. Така изглежда, нали, взаимоотношението на основния, който изпращат от бъдещето с неговите партньори, защото той взима тялото на един хост, който е в ФБР. И най-добрите, така да се каже, хора на настоящето всъщност са хора, които той си играе като спионки. Толкова е добър, нали. Всъщност изглежда, нали, това патерналистично отношение, този темпорален патернализъм е нещо, което много дразни хората в настоящето. Да. Тук има много теми, между другото, но първо искам едно по едно. Това, тук бих сложил едно флагче, защото според мен е много интересна тема за по какъв начин точно правиш промени. Дали е в миналото или в настоящето и така нататък, и как ангажираш хората около себе си и хората, за които са важни тия промени. Това е много важно, но другото нещо, което ми хрумна, е, като каза, нали, сега те правят промени в миналото, за да се подобри бъдещето. И още някъде, може би на трети епизод, стоя и си мисля, що за глупости са това? Нали? Смисъл, как? Мисля, ти ако направиш някаква промяна, нали, която да промени нещо в миналото, което да доведе до някакъв ефект в бъдещето, това вече е друго бъдеще. Това вече е друго нещо. Това, смисъл, най-малкото връзката между същото бъдеще и даденото минало, където са изпратени, тя няма как да е същата. Не, тук това е една така сива зона, където е въобще, нали, смисъл, не гледайте много там. Нали, смисъл, това е кадрово. И нещо друго, то изглежда, че то им, според мен, е напълно логично да е по този начин, въпреки че не съм специалист в пътуване във времето. Не? Нали, напълно логично, защото то изглежда, че е някакво такова много... много брутално действие. Нали? Ти отиваш и буквално разрушаваш своето бъдеще, именно. Мисъл, ти мястото, където идваш... Да, смисъл... Което е бъдещето на миналото, което променяш. Точно така. Да. Тоест, ти отиваш и рушиш. Нали? То не е някакво действие. Ти не коригираш, ти не поправяш, ти рушиш конкретно, нали, това нещо и с това нещо съграждаш нещо ново. И на мен това винаги ми е пръскало главата, като съм го гледал, винаги като почва да говоря, тая сега тук от бъдещето получихме там някакви неща и съм, майко, какво се получи? Това е до екс машина, махина или така нататък. Този, който решава проблема, защото това наистина е сериозен проблем,
е въпрос на изкуствен интелект. Нали, всъщност той успява да застане в някаква позиция извън времето едва ли не. Или поне да консолидира всичките си вариации в бъдещето по такъв начин, че да винаги да може да изпраща правилните мисии назад. Нали, което, нали, пак казваме, точно вярата като в Бога. Нали, смисъл, че той ще направи най-съвършения свят. Нали, реално. Но както не може да сме извън пространството, нали, така не може да сме извън времето. Тоест, нали, на практика ние не можем нито разкази, той разказа това са чупи. И затова изглежда, нали, толкова песимистично всичко според мен. Въпреки това се успея да изградят един хубав песимистичен разказ, нали, но всъщност той се чупи, нали, на всяка крачка. Това е нормално. Сега опитват се да го решат и леко с едно техническо решение, като техните историци, които знаят всичко за миналото, в което отиват, всъщност получават апгрейди от хора, които по-нататък, те си имат номера, всички пътешественици, нямат си имена, между другото, което също е. Няма значение за името, но нали, те получават така под формата на един много специфичен код, който също пробива ето отново вярата. Нали, това са нещата, в които вярваме в момента. Сигурно едно време, ако беше при 100 години, 200, ще са някакви ангели. Сега е код. Нали, много специфичен код, който им го прожектират, те разбират всичко, нали, през очите пляс. Всичко е код. Нали, смисъл, това е нашите ангели в момента, нали, вестители, които идват от горния свят. Софтуерни, нали, ангели. Да, от бъдещето. Идват и казват, нали, че вече се е променило. Имайте предвид, че това, което направихте, доведе до еди-класа промяна и апдейт. Точно като апдейт. Нали. Нали, не случайно и третия сезон свършва с това, че първата итерация е неуспешна, което означава, че целият песимизъм, нали, на човешките, как да кажа, драматизми, които са случили там, а всъщност са просто една итерация. Следва втора итерация, което показва, нали, как да кажа, тази колко жестока може да е рамката, в която се мисли при програмиране. Някакви хора страдаха, убиха ги там, защото получават всякакви драми. Това все пак колко епизода, 30 няколко вече, не, 3 сезона, над 10 епизода на всеки сезон. Нали, някакви драми, вече край на първа итерация, зареждаме втора итерация. Нали, смисъл, всичко е заменимо някакси. Но то по начина, по който бива заменено, нали, то равно предотвратява потенциалните страдания, които са били генерирани вследствие на тая първа итерация. Това вече се е случило, първата итерация, как може да я залечим? Еми, равно, нали, то бива неслучено. Не, по-скоро пускат втори в друга вирма. То, нали, протокол Омега, както казват, нали, което, нали, се, в края на третия сезон се приложи, нали, означава, че в тази времева линия директора няма да се намесва повече, което означава, че той е той е изоставя. Нали, един вид, те са хиптен маргинали. Нали, има изведнъж се появява, нали, идеята за това, че има страшно много времеви линии, очевидно изкуственият интелект е отвъд тях, нали, точно като божествен статут, и той си играе. Всъщност и прави втора итерация в друга времева линия. Та вече остава. Да страдат там. Те измряха, оправят се. Нали, смисъл, няма да занимавам с тази линия. Нали, някой друг да я притежава. Аз съм ли... някой друг. Ама не беше ли има заявката, че все пак, нали, като се дръпнат по-назад, те ще коригират и тази. В смисъл, те... Да, това го направи. Нали, да. Опита се да се върне по-нататък, за да, нали, предотврати създаването на фракцията и така нататък. Имаше някакъв оптимизъм, че може да предотврати това нещо, но във всички случаи това беше вече мисия извън възлаганията на директора. Това беше, нали, собствено, така да се каже, решение на хората, които, нали, те са много емпатични. Между другото, един от най-силните моменти във филма е емпатията, наистина. В смисъл, изключително. Даже точно емпатия бих казал, не симпатия. Защото симпатията е тогава, когато харесваш някой, който прилича на теб. Докато емпатията е тогава, когато, нали, помагаш, разбираш другия и се опитваш да разбереш, макар че той не е като теб. Така че според мен тук се справили много добре, нали, защото виждаш как хората и те затова не слушат изкуственият интелект. И тук има много любопитно нещо, което също е интересна тема, че те не винаги го слушат, но той не ги наказва, когато те не го слушат, но това, което са направили, е било съобразно някакви морални правила. Тоест те дават някаква свобода. Нали, всички тези отношения. Изкуственият интелект е директор, но той управлява демократично, грубо казано, през някакви ценности. И той вижда и може да бъде убеден. Добър менеджер. Да. И може да бъде убеден. Може да бъде убеден от теб, ако ти постигнеш някакъв резултат, че всъщност е грешал. Което също малко противоречи на безгрешния бог. Нали? Нали, тук е по-скоро бога на учените, които, нали, тестват, грешат, познават и така нататък. През итерация. Да, точно да. Но някакси, въпреки това, нали, наистина, той в крайна сметка изостави, нали, тази линия. Тоест, нали, пробвах, сега не стават тия, няма смисъл. Нали, оставяме ги да се оправят. Нали, в общи линии ги изостави в най-накрая. И от тази гледна точка, нали, цяла тази итерация, цяло това страдание се оказа, нали, безмислено. Нали, безмислено
и не само, че развали, нали, остави в руини тая. От гледна точка на, между другото, на изкуствения интелект, от гледна точка на фракцията, нали, което беше противник, сигурно тая линия се оправи най-накрая. Нали, смисъл. Макар, че фракцията, нали, имаше специални тези, тя е малко така нацистски поставяне, защото тя искаше да унищожи повечето от хората, за да се намали, няма хора много на тая планета. Няма да се издънем, нали, в ресурсите и прочее, и в крайна сметка ще имаме по-добро бъдеще. В смисъл, едно много по-просто решение. Нали, то ще се уталожи там историята след време. И, да. Ама дай да минем само през един пример, преди да засегнем и темата за патернализъм, защото според мен това е интересна част. Ако минем през някакъв по-краен вариант, защото, нали, тук отиваме и правим тия специфични промени, нали, които са много малки и така нататък, не влияем и прочее. Но ако си представяме примерно вариант, в който трябва да се направи нещо кардинално, да се направи нещо много голямо. В смисъл, че да си представя. Примерно, връщаш се максимално назад до началото на живота в... Адам и Ева. Изобщо на земята. И отиваш и излиза там плоп. Там рибата опитва се да излезе там на сушата. И, нали, чупиш главата. И отиваш и кажеш, аз са ще ти... Нали, правиш си риба за обяд, нали, с леко кръкоподобни неща и така нататък. И, нали, тук очевидно... Каквото да си направим там добро, лошо и така нататък, то в крайна сметка е имало ефект. Идеята ми е, че не мисля, че винаги можем да окачествим нещата като в крайна сметка неуспешни. Нали, неуспешни, наистина, както ви каза, са по-скоро наши маркери за резултата, който сме очаквали, но това не значи, че не са ефективни. Нали, мисля, че можем да кажем, че може да постигаме конкретни цели. И примерно, ако си представим някакъв много ужасен сценарий в другата посока, нали, където не да предотвратиш нещо изцяло, което също е разговор, дали ще предотврати нещо изцяло, ако стъпа на една риба на главата, то най-вероятно е безкрайно. Да. Но може да си представим и нещо катаклизмично. Нали, примерно, представи си да има една комета, която изцяло да мога да отрепе, нали, земята. Нали, там, примерно, както говорихме в там един от предните епизоди за Don't Look Up. Нали, примерно, ти ако можеш да възпрепятстваш конкретно това действие, нали, което на 100% ще унищожи цялото човечество в момента, ако си представим, че няма там алтернативни, нали, начин, по които да обитаваме други земи наблизо и тъна, което е, нали, вече тежък sci-fi, докато отклоняването на комета не е чак толкова тежък sci-fi. В смисъл, сложно е, ама може да се направи. Тоест, можем да кажем, че нашите действия в този случай не биха били субективни, дали са добри или лоши. Все пак мога да си представим, че има действия, по-добре, които са добри, по-скоро добри. И в този контекст, нали, когато го прехвърлиме това нещо от този крайен или тия два крайни примера към сериала, нали, да, може различни фракции неща да имат мнение, обаче по-скоро са се насрали с предвиждането, бе, да го такова. Нали? В смисъл, по-скоро не са го измислили качество, но не е само могат. Въпрос на... Да, може според да не могат. Няма вариант, който да го измисли. Съгласен съм, но това не значи, че не може да бъде постигнато все пак. В смисъл, това не значи, че няма навигация на това нещо, което да е по-добро. Защото ти в началото каза, че, нали, реално няма как да е по-добро. Винаги като ровичкаш, или може би при разговора, като почваме да седаме с тебе, каквото и да ровичкаш, ще го направиш по-гадно. Нали, ако работи, не го пипай. Но не съм сигурен, че е така. Не, всъщност всичко, което е различно, как да кажа, от това, което имаш ти на базата на някакви интервенции в миналото, не може да бъде нито по-добро, нито по-лошо. В смисъл, не можеш, тъй като не разполагаш такъв избор. Ти не разполагаш с избора. Това е някаква форма на самоубийство на настоящето в името на някакво друго настояще. Точно така. Не, сега, като самоубийство винаги е нещо лошо. Убиваш настоящето си, както и ти каза. Нали? В крайна сметка, що за Бога? Нали? В смисъл, след това, кой ще се радва, кой ще пляска на този резултат? Как ще знаем, нали, че всъщност или, нали, това ще минава от линия в линия времева и някакси ще се... Това послание, че някой е направил добро, нали, как ще мине, как ще преодолее, нали, тази стена между отделните времеви линии? Нали, тук отново решението, което наистина е супер слабо, но пък показва според мен, нали, наистина къде е центъра в момента на вярата в нашите общества, е кода. Нали, това, което, нали, deep нета в една, нали, на едни различни места, там някъде седи един код и ни позволява да общуваме между различни времеви линии. И между различните времена, първо в една линия, и между, даже и между различните линии, като може би това
не са го казали експлицитно всъщност. Всъщност това нещо на практика е една, как да кажа, един хюбрис. Това е хюбрис. Многото хюбриси, които обаче, нали, виждаш колко много са, те не случайно карат на хората много да гледат. Лично аз също като другирам бях. И бях решил, че го изгледам за 3 дни, защото нямам време да му събавя. Нали? И трябваше да го изгледам. Нали? Гледах като лут. Нали? Ако просто... се чуете как записваме епизоди на Vox Nihil, Стоян просто е седнал и изгледал за 3 дни един сериал и е такъв, ох, трябва да запишем епизод. Ужасно. Не, такива сериали много рядко ги гледам. Ти искаш Leftover да гледам, но аз се притеснявам, особено ако са повече от 3 сезона, той беше 3 сезона и преди това реших, че ще мога да го... По 10 филма... Leftover, нали... са 3 сезона, да. 3 сезона ли са? Ма, перфектно. По колко епизода са? Повечко са май от 10 на сезон. Толкова са някакви, 10-11. Да, много се представя, защото те наистина са написани така, че да другират това си. Абсолютен наркотик, нали, в крайна сметка, такъв информационен. Нали. И очевидно са хванали някаква, нали, жилка в нашия, иначе много спектърен хюбрис, който практикуваме през всякакви технологии, която показва, нали, че ние имаме намерение, че това е голяма работа. Какво ни казва това? Че и да си наакаме, с извинение, нали, нашата времева линия, има и други, бе. Споко, бе, пи си, нали, кафенцето, нали, давай бирата следващ. Споко, няма проблеми, нали, малко като Don't Look Up, нали, гледа или погледни настрани малко и ще видиш другата съседна линия. Втора итерация, ко толкова, всичко е, нали, въпрос на итерации. Да. Нали, смисъл, това е едно много несериозно отношение, на което показва, нали, че технологиите, как да кажа, се нагърват с някакви супер големи отговорности, но в крайна сметка, точно както в Don't Look Up, нали, отидаха на една планета голи и видяха някакво, който изяде. Нали, смисъл, да не смесваме двата филма, но най-накрая са супер безотговорни, в крайна сметка. Но тук е, ти отвори през друго нещо, целта оправдава средствата. Да. Примерно, ние го виждаме както в действията на хората, защото имаш нени хора, които са малко по-джугара-джагара с действията си, с идеята да получат резултата, което искат. Но това, което каза, нали, с итерациите също на времевите линии, то е сходно, не смисъл, окей, примерно тук прецакали сме едната времева линия, ама те, ако са ти плюс безкрайност и съответно преебеш 4, ами то някак си няма значение, нали, защото ако ти успееш да промениш качествено всички останали плюс безкрайност такива, нали, то е страхотен нет плюс. Тоест, това е най-вероятно начин, по който е обосновано това нещо. Нали, така. Това става страшно ирелевантно всичко, което се случва. Ако има плюс безкрайност, нали, различни вариации, тогава се обезмисля изцяло идеята за това, кое е добро и зло. Кое е добро и... Ми, това има всички варианти. Какъв е проблема? Нали, смисъл, тогава, ако има толкова много линии, реално ние няма никакъв смисъл да променяме каквото и да било. Трябва просто да намерим начин да минем в другата. Нали, но нашата трагичността на човешкото съществуване е факта, че не може да го направим. Разбираш, това ни прави хора. И никакъв код не може да ни помогне. Това искам да кажа, че тази виртуализация на времето, освен на пространството, е абсолютна булшит лъжа. Нали, ама аналогията междуто на изкуствен интелект с Бог в този случай, според мен, е перфектна. Ако си представиш наистина, че той ти трансцендентира всичките такива времеви линии, съответно той има прогледност на всички, той може да експериментира и да влияе посредством различни там хора, които изпраща, там съзнания, които изпраща, за да са ръката на Бога в даденото време и така нататък. Това значи, че той може да види, те може са плюс безкрайност, но той, ако има прогледност на всички, може съответно да промени качеството на живот на всички. Не е ли така? Мисля, може да си представиш, че то може да има един тотал, който също да е някаква форма на безкрайност, но тя може да е с различни характеристики. Нали така? Ема въпросът е дали ще го има директора във всичките тези, то е изкуствен интелект, нали, пак някаква такава аут позиция извън времето, в която няма никакво време, обаче то управлява. Много зависи от това. Това за мен е, нали, не е, даже не знам доколко е експлицитно, само е загатното накрая, но според мен е малко вероятно, нали, да има, защото в какво време е той точно. Нали, как осъществява тая, нали, тая комбинация, интеграция на тези линии. Нали, но във всички случаи, ако има, нали, ако, как да кажа, ако имаш много варианти да изиграеш една игра, нали, защото това е като една игра малко става живот. Нали, отиваш, играеш там, треляш, нали, най-накрая като загубиш, ще пусна втора игра, втора итерация. Нали, смисъл това, как да кажа, противоречи изобщо на идеята на Бога. Нали, Бог, нали, първо той не спасява душите. Нали, смисъл, това е много голяма разлика. Изкуственият интелект няма такава задача. Той спасява човечеството, може би. Нали, той се е много свят, по-високо. Да, докато, нали, да, религията, която ние разпознаваме в християнството, нали, всъщност се цели в душата на хората. На всеки човек конкретно е много по-индивидуална и бих казал много по-човешка е.
Нали, а не човечеството ще спаса. Издва, нали, имаш и ни фракции, които ще искат да убият сумата, народ да спасат останалите. Нали. Тоест, нали, целта е много по-грандиозна, бих казал. Той Бог е много по-опасен. И на всичко горе, той не предлага, нали, наистина спасение. На душата пък камо ли. Нали, на съзнанието в най-добрия случай, но само до толкова, доколкото, нали, в крайна сметка ще се впишеш в една по-голяма история, след това ще се радваш, че си подпомогнал на в бъдеще да живеят по-добре хората. В смисъл, по-различна е концепцията на това, което Бог предлага и обещава. Ма никой не казва, че това е добър Бог. Да, да. Но това е, напротив, точно обратното искам да кажа, че това е по-лош Бог. Нали, смисъл, той е някакъв, който си мисли, че, нали, някакъв с такъв свръхконтрол, нали, който се опитва, макар че го няма. Нали, понякога позволява да прави различни неща хората, които, нали, иначе са инструктирани с определени заповеди, но, но това обещание, нали, много надребно, бих казал. И затова да, ти казваш, това е много хубаво научен като изкуствен век, но точно колкото, нали, цялата история за това, че всъщност има различни времеви линии, различни итерации, голям праз, тук ще загубим после, същата работа е и с Бога. И той е толкова, толкова лесно заменяем, нали, толкова надребно, т.е. нищо, нищо голямо няма в този Бог. Нещо, нещо повече, нали, удрят го в крайна сметка тази времева линия, тъй като той не случайно я изоставя, защото той просто губи в тази линия. Нали, с това той кажа, няма повече съм. Кош се намеси, ти вече не мога да се намесваш. Ти така отцапа нещата, че всъщност кош ще го намесваш. Тоест, нали, всичко е твърде несериозно, разбираш, да. Но с една голяма претенция, че тук вършим много сериозни неща. И мога да кажа, че до голяма степен съвременната наука ми изглежда точно така. Айде, ескалирахме. Точно така ми изглежда. Но това, което говорихме за патернализма, според мен е най-голямата грешка, която можем да. Поне аз мога да оценя в сериал, защото хубаво да кажем, че дори някакво такова севиждащо, нали, нещо като, нали, този изкуствен интелект, който може да предвижда много и така нататък, му е прекалено сложно да може да предвижда такива хаотични системи. Примерно това може да е извън възможностите на всичко. Възможно е. Ама някак си да предвидиш, че съответно като изпратиш едни хора да правят едни неща, в едно място, където, нали, те не са оттам и съответно да се получават неочаквани неща, защото никой не е наясно с агентурата на тия хора, никой не е наясно с нали, потенциалните ефекти, които могат да последват от това нещо и така нататък, звучи доста логично, че нещата ще се насърят. В смисъл, тук може да дам пример с това, което си говорихме с теб преди епизода. Имаш, примерно, някаква държава, която ти е, нали, от третия свят в кавички, нали, смисъл, която има серия там затруднения, икономически, агрикултурни, конкретно и така нататък. И ти идваш, ти си ебати експерта от еди къде си. Отиваш от бъдещето на практика. Ефективно, да, ти си от технологичното бъдеще, да. И отиваш и ти ги разбираш много нещата. Ти знаеш точно какво трябва да направят тия хора и тън, и отиваш и почваш да им казваш. Сега тук това ще направи това нещо, сега ще направим тук една организация, сега ще построим едни неща, сега ти ще правиш това, ти ще правиш това, следвайте ги тия неща, нещата ще са супер. Нали, това просто е директивно. Ти отиваш, ти ги разбираш, нали, ти си от цивилизацията. Ефективно ти носиш цивилизацията, и е някакъв много странен шок през колко стотин години вече, нали, на всеки места, където това нещо просто е паднало по лице по някакъв скандален начин. Нали, смисъл, виждаме, че не се получава. Защо ли не се получава? Ми те хората, нали, не са осмислили, че нещо, което се случва, е в тяхна полза. Те не са го припознали като нещо, което те искат да се случи. Нали. Тоест, нямаш хубавата българска дума buy-in в цялото нещо. Не, нека ти дойде някой и ти каже, сега ще правиш това. Ти ако не си разбрал защо изобщо... Не го купувам. Ако не си осмислил защо ти трябва изобщо това нещо и не си се ангажирал ти, нали, да вършиш работа в даденото нещо и съответно да се съгласил с това нещо, ти не си ги извикал даже тия хора, нали, за да се случва цялото това нещо, и то нормално накрая резултата да е по-малко от хубав. Даже напълно е възможно и те да са го осмислили и най-накрая да приемат, че не искат това, което им даваш. Нали, не случайно, дори и в правото, нали, това е някаква форма на дарение, нали, така се каже, през цивилизациите, през времето, ако ще. Дарението не е нещо друго, а договор, който иска взаимно съгласие. Тоест, ако ти решиш да ми дариш 200 000 евро, нали, те си на дареният. Да, примерно, аз мога да откажа. Ти колкото и да искаш да ми ги дадеш, аз мога да кажа не.
Точно. И ти не можеш да ми ги дадеш, разбираш ли? В смисъл, не случайно дарението, нали, е структурирано като договор, т.е. трябва да има взаимно съвпадащи си воли и изявления, т.е. двете страни са съгласни и прочее, и прочее, защото изглежда безвъзмездно. Купък това пък 200 хиляди, защо ще ги откажа? Нали? В смисъл, защото аз му нося, нали, огъня, Прометей, толка, не, аз искам да живея на тъмно. Нали, в смисъл, откъде аз му нося, нали, тук някакви невероятни технологии, супер готови неща, той обаче не. И всъщност, нали, има такива отказ, аскетизма, нали, точно такава стратегия всъщност, да откажеш някакви неща и дори правото се съобразява с това, искам да кажа, нали, като дадах този пример с договора за дарение. Така че дори правото се съобразява с това, обаче международните отношения, нали, по-скоро понякога се опитват, нали, да както износ на демокрация. Сега виждаме, че стана многополюсен модела. Нали, Европа става все, нали, скоро някакво бях чул, нали, все по-едина, но все по-изолирана, защото все повече, нали, играчи в международната политика всъщност не смятат, не искат да купят нищо от Европа като ценности, така да се каже, ако преведем този английски израз. Имаме си ценности вкъщи. Бе, ние си знаем какво. Нали, сега патериш не кажа, демокрация, права на човека, откъде на къде. Нали, смисъл, ние пас имаме други неща. Да. Нали? От тази гледна точка не искам да ми дават. Ма ние тук най-хубавото ще ви дарем. Ми не искаме, бе. Тоест, нали, това нещо, според мен, се усеща и в нашия свят, нали? Нали, но пространствено, както казваш, нали, макар че пространство понякога представлява пътешествие във време, защото наистина, ако от Кения някой е забута на гранична линия, отидеш в Лондон, сигурно ще изглеждаш се едно не е транспортирал във времето и обратно, нали. Тук имаш един много интересен пример, наскоро четох в една статия. Сега тук ще пусна линк след епизода, за да никога не го правим, да кажа само, но добре. Даже сега ще си го запиша, защото беше много яка статия. Аз не съм видял ти да пуснеш линк, но хубаво е, пуснал си, но не е такъв, който си обещал. Добре, пускал си, но не е такива, които си обещал. Как няма някой, който да ме коригира? Хайде, коригирай, бе, ти, дай, чакай сам. Да. Сега ще мълчим 10 минути и ще потърсиш линк. Та, има едно такова селище, което е разделено на две части. Така. Тоест, имаш вътрешна и външна част. Не, това е... Вътрешна и външна, добре, окей. Не, това е София и Перник, но вътрешната част няма никакъв достъп до външния свят. Нали, външния свят в смисъл на модерния свят. Това мисля, че беше в Индия. Това е реално нещо. Да, външния кръг, рано в този външен кръг се пъдят тези, които не спазват правилата във вътрешния кръг. Тоест във вътрешния кръг са тези, които са едва ли не богопомазаните. Те са там еди колко си стотин примерно души, които не си имат вътрешни правила, те не използват технологии и така нататък. И ако не спазваш нещо или пълно си решил да излезеш извън него и така нататък, нали, те наказват да живееш известно време с опцията евентуално да се върнеш обратно вътре. И те ги изпъдват, нали, в външния кръг и те вече, тези хора там, могат да взаимодействат с външния свят. Как е това, чистилището и ада, не? Точно така, да. Външния свят е ада, според тях, наистина. И в това нещо, ако човека, който остане там, реши все пак да отиде във външния свят, той може, няма никаква драма, но хората вътре имат опция вече да не го приемат пък изобщо. Мислят, той се once out, out forever, тип нещо. И е супер интересно, защото това ти е в модерен свят в момента. Трябва да пратиш линк за това. Да, това за е... да го валидираш. Една статия на икономиста от мисля, при месеци нещо. Който е град пък, бе. Той ще се чуи, според мен. Той е доста любопитен експеримент, супер, социален. Супер любопитно е. Да. И имаше интервю с няколко души там, които говореха за... защото във вътрешния кръг всъщност живота не е лесен. Хората са без технологии и така нататък. Не са много... Това е някаква илюзия, че може да съществува вътрешния кръг без другите пръстени навън. И съответно те нямат смисъл, те е тегъв агрикултурен живот. Агрикултура в центъра на града. Ето е такова селище, то не е град, нали, нямам предвид, че... Градско земеделие. Това е просто някакво селище. И съответно драмата е, че... вътре е много трудно да оцеляваш. Нали? Ти трябва да имаш много... да полагаш много труд ежедневно, физически и така нататък. И в момента, в който хора се изнесат навънка, нещата са много полезни. Един епич, с който имаше интервю, вика: аз още там първия месец научили го как да ползва телефон, отишъл той в големия град, там някъде в Индия и така нататък. И вика: тук е супер! Да, нещата се връщам. Да, защото, нали, количеството усилие, което полага, е много по-малко, защото използва. Точно така. Та не знам как влязахме в тази тема, но е...
Ами не, идеята ни беше, че всъщност нали, някой отива и ти предлага някакви неща, които ти не искаш. Нали? Обаче той си мисли, че ти всъщност не ги искаш, защото не си наясно колко добри са те. Нали, това е патернализма, нали, който е колониализъм, ако щеш, нали, нали, износ на някакви ценности, които нали, ти смяташ, че са добри. Ама всъщност, нали, ако този изкуствен интелект беше създаден в Индия или в Китай, може би ще да изглежда по доста по-различен начин. Нали. Очевидно, този изкуствен интелект в Травела е западно европейски, бих казал, нали, като ориентация. Нали, тоест, със сигурност има различни гледни точки върху това как трябва да изглежда съвършение или по-добрия, хайде да кажа, свят. Така че, нали, битките нали, не са толкова прости, нали, не е толкова ясно. Той в самия филм има много-много нали, елементарно, в крайна сметка, нали, това противоречие между това, нали, че доброто и злото са в крайна сметка въпрос на интерпретация, нали, която ти никога не можеш да правиш окончателно. Затова, примерно, в християнство има страшния съд. Той е последен. Той, нали, той е края на времето. Нали, до тогава, докато има времеви линии, не мога да прецениш дали един. Какво е добро ли е, лошо ли е? Да, не можеш. Нали, т.е. затова казвам колко по-сериозен е този разказ, нали, да речем, на християнство. Много по-сериозен. Ама в пъти. Нали, смисъл, очудващо е как учените не могат да разберат, че това е невероятна идея. Нали, смисъл, че ти не можеш да осъдиш, нали, този свят, докато не свърши време. Нали, представи си какво означава това за физиката. Нали, смисъл, аз не мога да си го представя. Наистина трябва да скоч. Нали, да кажа, какво означава края на времената? Нали, смисъл, добре, манихи тези неща, че ще дойдат там конници и тъй, но и тъй. Какво означава края на времената? И интересно, че е на времената в множествено време. Нали, това едва ли е цитат, де тук вече, но самата концепция. И тогава има един съд, в който се случва очевидно отвъд времето. И очевидно това вече е въпрос на вяра. Това не може да се го пред... не можем да излезем, това е да се Мюнхаузен, нали, да се наберем на себе си, на собственото си време. Нали, и това не го обяснява. Докато този филм се опитва с обяснения на дребно, нали, да обясни една много сериозна концепция, която с най-накрая става един пукнат балон. Нали, и затова казвам, че в нея има критика, нали, освен към много неща, но има и към този техницизъм, към тая, нали, към кода дори, който играе толкова съществена роля. Това, че можем да решим нещата. В крайна сметка, те са постижими за нашето съзнание. Добре, за нас не толкова, но за изкуствения, който ще създадем ние, той ще бъде. Но и той се проваля. Тоест има тая критика. Не знам до каква степен хората, които стоят зад филма, нали, се опитват да влезат в тая тема, но със сигурност аз се виждам, нали, за това, че и колкото и маняшки да изглежда филма, то е по-скоро, нали, втора ръка, така да се каже, философия. Нали, смисъл, да не кажа и трета ръка. Ето това, в крайна сметка, са повечето филми, които гледаме обикновено. Нали, имаш някаква концепция, която бива в добрия случай за мен, примерно филми като Северанс, да кажем, сериала. Нали, те много рядко отварят някаква изцяло нова тема, главно защото не, това е безкрайно трудно, но добавената стоеност, която носят, е по-скоро емоционалната част, която се опитва да обрисуват. Нали? Просто един тролей проблем, нали, да, поредния, да си говорим. Нали? А имаш конкретно проблема, който го виждаш наживо. Нали? И когато ти минава през някакво преживяване на човек, през някаква емоция, през някакъв наратив, то е съвсем друго нещо и го осмисляш по по-различен начин. Според мен това е силното просто на тия филми. Точно така, това е всъщност човешката гледна точка. Ние винаги сме част от ситуацията. Нали, дори съдията, който се опитва да излезе, нали, на по-високо даже, ако може, и да се облече така, че да не изглежда като човек едно време с перуки и т.н. Просто да излезе от ситуацията и да отсъди обективно, нали, защото той не е в ситуация. Нали, това е много важно, нали, за него. Всъщност това няма как да се случи. Това е поредната, нали, правозателната система, точно за това е непостижима тази справедливост, извън контекстуална. Нали, това е една от вариациите на тази справедливост. Нали, така, на булото на невежеството. Няма как да го сложим, Роуз, нали, за кой. Просто не можем да го сложим. Ние винаги сме в някаква ситуация. И като сме в тази ситуация, винаги, нали, затова филма ни поставя в такава ситуация и ни поставя в един човешки формат, в който може да мислим за тези големи проблеми. Ако ти просто разсъждаваш върху тролей проблем, нали, с химикалка или елка в ръка, нали, сега чакай сега тук трима на човека, двама убивам, оп, всичко просто, бе, какво са, колко го мисля толкова държ. И като влезеш вътре и кажа, бе, бутни го той дебелия сега тук, дали да го бутна, дали да не го бутна, да. И почва, нали, един разговор, който почваш, нали, драма, история, разказа се завива, нали, развива и прочее. И всъщност това показва, това е също като във времето. Не можеш да промениш времето, като си мислиш, че си извън него. Ти си винаги във времето. Същата работа. Ти не мога да отидеш в миналото и да кажеш, аз съм извън времево същество и сега тук ще коригирам някакви неща, като с код. Нали, това не е човешка позиция. Не случайно са го впраснали, нали, на изкуствен интелект това нещо. Нали, по същия начин ти не можеш да си, примерно, председател на Европейския съюз или президент на Америка и да отидеш в Кения и да кажеш, вижте какво, аз идвам от
нали, с тогата и с... тук съм си сложил една перука и мога да ви кажа, нали, сега кое е важното за вас. Трябва да имате права, жените трябва да са равнопоставени, тук всички трябва да имат да ядат, нали, примерно, което те няма, може би ще се съгласат с това нещо. И те нататък, нали, за правата може би ще се дръпнат. И сега оттам нататък, нали, тук трябва да направим, нали, вей, нали, защото, нали, това е модерно. Какви вей, какво нещо? В смисъл, те имат съвсем друг контекст. Тоест, първото нещо, което според мен е човешко да се постъпи в тази ситуация, е ли наистина да приближим хоризонтите, както казва Гадамер, нали? В смисъл, хоризонтите на света си. Което е много трудно нещо. Пак изглежда като малко като математика изглежда. Според мен това не е верно. В смисъл, кое? Абсолютно не мисля, че приближаването на хоризонтите е трудно. Мисля, че това в момента е всъщност безкрайно трудно. Лесно. Мисъл, конкретно за примерите, които ти даваш в момента, да. Аз съм съгласен, че това е грешното, но аз си представям, че приближаването на хоризонта ти е вследствие на искане на хората да искат това, което, нали, има това, което го предлага. Знаеш, аз това си представям. Ама това е много лошо. Да искаш това, което другия иска от теб да искаш, е нещо, заради което Запада в момента е толкова много атакуван. Защото той иска от нас да искаме това, което той иска. Еме да, ама хората пък не искат. И дори го правят на пук, разбираш ли? Те, ако ги оставиш, нали, без да искаш от тях да искат това, което ти искаш от тях да искат, нали, те най-вероятно ще го поискат. Само че ти си толкова настоятелен, че те в един момент казват ми, па няма ти го дам. Не, за това съм съгласен, но виждаме все пак, че ефекта в момента е, че когато хората искат нещо, искат това. Ами, да, искам го си. Не знам какво искам, но го искам веднага. Не, смисъл, виждаш го покрай Източна Европа, бе. Мисъл, последните там 11 години, не е като да всички да емигрираме в купон към Китай. Нали, смисъл, всичко, което ние искаме, е свързано с, нали, културата, в която сме потопени. И това е нормално, защото ние в крайна сметка ставаме сдвоени с това, което се предлага. Не ставаме приближени вече към това, което ние виждаме. Ние го виждаме и ни харесва. И заради това почваме да го искаме. И да, обаче виждаш, че ако пуснем едно, искаме ли еврото, колко процента няма да го искат? Искаме ли Шенген? Uh-huh. Колко процента няма го иска? Доказва, че не е баш така. Разбираш ли? Смисъл, че това според мен е проблемното и в, нали, и в износа на, и в пространствено отношение, в времево отношение на добро, нали, от бъдещето, което идва и ти казва, нали, това е работа. Нали, проблема е там, че особено както го правиха във филма, те не казваха на никой. Нали, защото се оказва, че те няма да го поискат. Нали, те са предали, те са разбрали, че това няма да стане. Ти викаш, че те ще го поискат. Нали. Нали, хубавото е, че това са го преодоляли като етап. Скай, виж, не можем да ги убедим. Дай ние да си го направим, тъй, нали, да им го плъгнем, нали, т.е. да се вмъкнем така и те да... Точно световните елити. Нали, само че тук темпоралните елити, които идват, нали, и така го направят. Нали, само малко. Момент, да, те пипат на точното място, нали, изведнъж хлоп, и ни хора почват да искат някакви неща, светват им някакви желания. Всъщност това е перфидното според мен. Тук е много важно, нали, че всъщност икономиката също подейства по този начин. Да, дай му тук да хапне малко тези шоколади, да видим после дали ще вика нещо срещу шокото. После дай му да гледа телевизия, бе, дай му Фейсбук безплатен, бе, дай му GPT-3 безплатно, нали, иначе голямо оставим, ама дай му да му реши няколко проблема, даже му кажи дай пари. Нали, т.е. има техники, в които, нали, той патернализъм успява да се гмурни под защитната ти обвивка, така да се каже, и да убие, нали, под плат. Да, протеста, който иначе може да създаде директния опит да ти каже, нали, искай това. Нали, макар че рекламите, сега не случайно продуктово позициониране, където, нали, е по-силно от рекламата. Еми, защото работи точно по този начин. Нали, то не разчита на това да те убеди в нещо. Няма смисъл да те убеждаваме, човек. И това е момента, в който губим човешката връзка. Нали, вече аз въздействам на някакви твои там неврон, някакви неща подсъздават, без всякакви емоции. Това беше огледалните неврони. Огледални, да, да, всякакви мраморни, всякакви други огледални и прочие, нали, компоненти. Но въпросът е на мозъкът. Но идеята ми е, че това го имаше във филма, има го във филма, и смятам, че наистина го има и в нашия свят. Нали. Тоест има много хора, които точно заради това, че усещат тук и там, че телефона ги подслушва, докато говорят, след това им дава, нали, някаква реклама, те го усещат. Нали? Както го усещам, между другото, във филма, че ги лъжат. Между това беше много интересна част. Много интересна е във филма, да не... Няма да влизам в те, но как хората разбират, че ги лъжат? Нали? И почват да вярват в някакви, които са абсолютната истина във филма, но изглеждат като абсолютно някакви конспиративни тяхви хора от бъдещето. Чай, бе, то е нормален ли? Нали? И въпреки, че те им трият съзнание, така, так хората остават, особено жената, Мак Клара не беше тая, която е на ваш шефа на въпросната петчленка, която изпълни основните мисии във филма. Нали? Тя през цялото време се колебае. Това мъжа ли е?
Нали, защото той не е мъже, макар че е супер емпатичен, прави всичко възможно, нали, да застане на място на хоста си, нали, в семейството му и така нататък. Също го имаше и при Марси тази, която пък с Дейвид, който и така нататък. Имаше го хората, които имаха партньори, нали, в живота си и които бяха пренаписани с въпросните на пътешественици от бъдеще. Всички имаха някакво съмнение. Обаче то беше на ръба на безумието това съмнение. И всъщност ние в момента живеем в един такъв свят, в който го има това нещо. Нали, абе, има COVID, ама на ръба съм да си помисля, че този вирус го изпратиха от бъдещето, включително. Разбираш? И най-вероятно, ако се замисля, да има много логично обяснение това да се случи. Разбираш? Ние сме на много места на така на ръба. Защото точно всичко, ко ни се вкарва, нали, много, много интелигентно, патерналистично, нали, и да. Се поднася пред медиите по такъв начин, че не викаш, бе, не може да е толкова добре. Нали. Тук викаш, нещо има. Менеджерът ни са много добре очакванията и, да, и реакцията. Да. И това нещо, нали, на ръба беше много хубаво направено. Много хубаво направено във филма, че, нали, наистина си и се чуеш, вика, това е наистина безумно. Как може, нали, това? Па то е истина на всичко отгоре. Нали. В смисъл, това, което изглежда безумно като тяхно предположение, че мъжът ми вече не е мъжът ми. Нали, кой е за Бога, ако не е мъжът ми? Мъжът ми. Нали, смисъл, пренаписано от бъдещето съзнание. Това, ако го обясниш на някой извън филма, ще кажа ми, трябва да отидеш в лудницата. Нали, смисъл да се оправим малко. Ела ти покажа нещо. Ами, да. И това нещо според мен не се случва. Защото колониализма, нали, той се корабокрушира. Разбра, че ние не можем да изнасяме цивилизация току така. Нали, това според мен никой не го прави вече. Дори и САЩ се отказа, нали, призова се обратно от къде беше, нали, от войските, нали, в началото на сегашния президент Байден, нали, мандата. Нали, и то стана там голямата. Но си дръпна войските. Казва, не можем да се оправим. Нали, в крайна сметка, да, трябва да оправят те. Или там, каквото и да е, по-добре, няма смисъл. Което беше абсолютно фиаско, между другото. Да, но се отказа. Нали, смисъл, ето виждаш, абсолютен отказ от това да изнасям, нали, да оправям някои други проблеми. Нали, смисъл, както изостави тази времева линия. Байден. Нали, мога по същия начин втора итерация, нали, къде не знам. Но... Байден. А, да. Байден. Добре. Нали, долу горе също изглежда, но новия подход, и той, нали, според мен, изкуственият интелект е свързан с това наистина, нали, е този анализ на патърните, на които ти въздействат, и опита, нали, той интелигентно да ти вкара някакви желания на ниво, което ти нямаш достъп, така че, нали, ти да правиш наистина това, което той иска, и бъдещето да стане прекрасно, прекрасният нов свят на бъдещето, нали, без ти да се напъваш много, да, нали, да си сближаваш хоризонтите, разбираш? Те ти сближават джобовете, примерно, да, постовете във Фейсбук, други неща ти сближават. Хоризонтите, никой не му дреме на хоризонтите. Мен това, което ми е интересно, е докъде е границата на патернализма според тебе? Мисъл, кое е патернализъм? Мисъл, конкретно е в този пример. Сега, ако отида някъде и почвам да казвам, сега гледайте, аз тук съм много важен, много ги разбирам нещата, гледайте как се случва и не само ще гледате, а ще изпълнявате. Нали? Защото, нали, това е, нали, крайният вариант, в който отиваш и ти си в позиция на сила и допълнително ще заставиш едва ли на хората вследствие на много икономически средства, ако не и войска и така нататък, да може да правят това по начин, по който ти очакваш. Ако дръпнеш някои стъпки назад, примерно ти може да отидеш някъде, си консултант от някъде и примерно ще каже, сега тук това може да го направим по този начин, а те хората отново може да не го разбират и да... И мога да дръпнеш почти до нула и примерно ти отиваш и виждаш, че има хора, които, нали, изпитват някакви затруднения и така нататък, и казваш, ето тук замете тия мрежи за комари, нали, защото, нали, е много неприятно, тук като цяло е гадно. Обаче, нали, то изглежда, че това е една скала, ама с тази скала най-отдолу, нали, където отиваме конкретно помагам, защото като се помага, то няма как да е лошо. Нали. Никой не ги е извикал до голяма степен, обаче ние като ходим да помагаме или пълно като даряваме на организации, които помагат и така нататък, това е щото да е универсално възприето, че е по-скоро добро. Ма не е ли това? Повечето случаи. Да. Не е ли това патернализъм? Ами, значи, да, има много различни форми на патернализъм, даже някои ги делят на добър и лоша патернализъм и така нататък. Това е безспорно, мам, си играем много с патернализма. Аз бих казал, че почти винаги в една или друга степен, в един или друг момент в отношението между хората се появяват такива елементи на патернализъм. Нормално е, примерно, родителите да упражняват патернализъм върху децата си, учителите върху учените си. Да. Нали, нормално е, нали, директора в една организация, да, той осъществява патернализъм. Тоест,
иерархията е нещо много характерно за човешки същества. Патернализма просто е една от него, нейните така живи рани. Но едновременно това е нещо, което е абсолютно неизбежно. Тоест не мога да кажа, че видиш ли патернализъм, бягай. Това е абсурд. Нищо лошо няма в патернализма. Точно това искам да излъка от това. Да. Сега, въпросът е по-скоро, нали, какво можеш да очакваш, когато се държиш патернализично? Със сигурност не е благодарност. Нали, смисъл, че ако ти очакава, ей, те супер неблагодарни, те новите поколения, нали, смисъл, ние им дарахме целия свят на тук на колене, и те пак не добра. Ме друг е въпросът, че, нали, ето, примерно, хората, нали, знаеш, там една млада дама, която стана много известна покрай климатичните очаквания, детството, което и беше отнето, нали, тя няма как да е благодарна, нали, на каквото и да я направим, нали, патерналистично, нали, защото тя не може да вземе властта, нали, някой друг упражня. Тя вече е на 19, може да така може. Така беше станала, да. Вече. Да, въпросът е, че наистина, как да кажа, това си остава етически проблем. Ето, нали, един класически етически проблем, нали, до каква степен, нали, всъщност в конкретната, той е ситуационен. Винаги аз не мога да си представя, нали, това мога да го отрежеш като салам, нали, да кажеш, това са 200 грама. Нали, смисъл, не мога да си представя да го решим това въпрос. Той, нали, винаги трябва да внимаваш с патернализма, не да го унищожиш. Нали, понякога много хора имат нужда от това да ги подкрепиш, нали, като по-силния. И те го признават, те имат нужда. Но когато видиш по някакъв начин, че те могат да се справят на крака и да заявят някаква гледна точка, и ти продължиш да упражняваш натиск и смазиш тая гледна точка, това вече може би отива към, нали, някакъв лош патернализъм. Тоест, до кога? Защото за мен единствените работещи етики в момента, това са етиките на другостта. Нали, тоест, какво правиш с другия? Правиш го като себе си, унищожаваш го, което правиш като себе си е долу горе същото, опитваш да го разбереш, оставаш го да прави каквото си иска. Нали, това са, не казвам, че нито един от всички отговори са верни. Нали, най-вероятно всички са верни в различни ситуации, всички са грешни в други ситуации. Но когато, нали, патернализма работи като инструмент, обикновено той не дава, не дава, но до определени граници шанс на другостта. А тези граници... Те откъде се формират? Не можеш да ги... Не можеш да направиш формула за тях. Не, защото... То е ясно, по-скоро го изследваме. Нали, като погледнем неща, които влияят в крайна сметка на общества. Нали, защото във филма, нали, те влияят на, нали, цялата човешка общност практически, нали, с това нещо. Да. Което може би е най-сложното. Нали, но ако го сведеме това малко надолу и погледнем една държава. Нали, очевидно патерналистичният подход идва от страна на държавния апарат. Нали, мисъл, там имаш серия неща, които могат да заставят, нали, вследствие на, нали, нарушени права, нарушени закони, вследствие на престъпване на някакви права и така нататък. И в този случай, ние, тъй като сме се съгласили до голяма степен, че спазваме тия неща, патернализма казваме, че по-скоро е окей. Но проблема идва, когато не е в рамките на обществото, в което ти си се съгласил и най-малко ти си наясно, че това се случва по този начин, ти може да не си хепи с това нещо, ама до голяма степен си наясно, че така работи обществото, което се намираш. По-скоро проблема е, в който твоето общество упражнява ефект на друго, което, нали, вече то не се е съгласило с нито едно от тия неща. Тоест, това е разговора, който говори. Да, ама той в нашето общество има хора, които не са съгласили с мнозинството. Нали? Защото ние сме демокрация, ама не е, нали, демокрация, всичките сме съгласни. Но с мнозинството, 50 плюс 1. Но с принципа сме се съгласили. Сега, кой се е съгласил, нали, като се родил, питали сте, нали, раждаш се в демокрация, съгласен ли си ли да тътрепа? Нали, смисъл, няма такова съгласие. Съгласили сме се, защото просто няма да идем. Нали, така че това съгласие за мен е абсолютно абстрактно. Да, окей, има го, но то е, нали, мисловен експеримент по-скоро. То е наложено, няма да идеш. Нали, освен ако са свободни граници, но имаш къде някъде друга. Да, имаш, да, ама някои не могат. Има държави, в които не могат да отидат характерите. Да, ето това говорим за демокрация. Да. Но демокрацията, между другото, точно обратното на патернализма, бих казал. Нали, в някаква степен. Защото демокрацията, нали, примерно, патернализъм означава, нали, в някаква степен да не вярваш, че другия е способен да се справи сам. Нали, това е много просто някакси, но нека да работим с някаква дефиниция работна, добре. Да не вярваш, че някой друг ще се справи сам и затова ти трябва да му помогнеш дори и срещу неговата воля. Нали, в някаква степен срещу, не, до колко, каква степен вече зависи. Нали, колко силен е патернализма. Тоест, нали, ти знаеш, че този човек според тебе ще сгреши, няма капацитета да се справи и ти трябва да му помогнеш в различна степен, за да се справи въпреки собствената си неспособност. Нали, това нещо, между другото, в така просветената демокрация трябва да има някакви политически елити, които да просветят мнозинството. Между другото, това е основната
парадигма, за това щяхме да си говорим, щях да критикувам тук до дупка, ама няма значение за научно популярните всички опити, нали, да направим хората просветени. Нали, смисъл, това е голяма лъжа. Но друг път ще си говорим за нея. Нали, но идеята на, нали, такъв патернализъм, е научно популярен. Това е третия епизод, където просто го пускаш, обаче няма. Ще го говорим в друг епизод. А, да, но идеята е да ги просветим тези хора, и те като поназнаят нещо, нали, те ще вземат най-добрите решения. Това е една, нали, делиберативна демокрация, в която ни разсъждаваш. И има и ни обаче хора, които трябва да дойдат и да водят все пак този процес. Нали, те не са модератори, бих казал, ами те са хора, които ти казват как стоят неща. Това са лекторите на, на рацио на ивентите. Нали, нали, ще говорим. Въпросните, нали, механизми, с които, нали, ти просвещаваш, са форма на патернализъм, който обаче е толкова плосък, че, нали, нищо, много малко може да... Нали, вярвам, не бих казал, че съм голям песимист, нали, иначе наистина нямаше да си говорим тук, че бата циника излязах, нали, включително в Дискорда да си говорим някакви неща. Не е така, аз засилвам позицията си в голяма степен, но искам да се види, защото тая критичност липсва. Нали, да се види, нали, че този патернализъм в условия на демокрация, той е обречен. Нали, в крайна сметка се появяват, нали, но то малко мнозинство, нали, така нещо, голямо малцинство по-скоро, което е толкова шумно, че реално имаме и в парламента такива, нали, които просто правят абсолютно всичко цирк. И няма нищо, което да може да се, нали, да кажеш, че ние в момента имаме някакъв дебат. Нали, защото просветихме някакви хора. И те не искат да се просветят. Тоест, патернализма наистина си има граници. И не знам, наистина, аз не бих могъл да кажа, нали, какъв е изхода от тази ситуация. Нали, много е трудно. Може би ще го измислим в един момент, може би вече го измислил някой. Може би все пак се случва. Но ето в България още не можем да си изберем, нали, правителство, което да е стабилно, нали, което показва, че имаме проблем точно с как да просветим, примерно, хората, че е добре да сме част от Европа. Или пък някой смята, че да ги просветим, а да забравя тая Европа и да видят колко е добре да сме като Русия. Нали, защото и двете са просветителски мисии. И двете са патерналистични проекти. Нали, ти не кажа, бе, тези хора... Коса за тези джендри са заблудиха тук, те не са наясно и трябва да, да им помогнем, нали, да се отърсят от тая глупава идеология европейска, да разберат, че всъщност нещата са български, славянски, трябва да сме с големия брак и така нататък. Ама няма ли разлика между това, което описваш ти, и съответно патернализъм по начин, по който, по който го говорихме до сега? Смисъл, едното е, ти наистина можеш дори да заставиш хората да правят това нещо. Нали, ти ги насилваш в някакъв смисъл. Вече, да. То е именно смисъл патернализъм. Тоест, въпреки неговото нежелание прямо да върши нещо и несъгласие, нали, ти все пак му го налагаш. Мога да не му го налагаш с физическа сила, но може просто, нали, да го съсипваш просто с информация, нали, да го натискаш надолу просто вследствие на... някакви инструменти, които имаш. Просто, нали, да, властови като... инструмент. Но това е съюз между патернализма и властта. Защото може да има различни власти, които помагат на различни патернализми. До голяма степен, пълно, аз така си представям в крайна сметка, че демокрацията използва патернализма. Ние ако сме го овладели под някаква форма като нещо, което сме съгласили, че е необходимо за да постигнем някакви цели, ние го въвеждаме в нашето законодателство, така че да може някой след това да го използва. Нали, то заради това имаш шива на полиция. Нали, то в крайна сметка тя използва именно такъв прием в крайна сметка. А, виж, да, ти правиш още една. Важно е това наистина. Държавата дали е патернализ, дали е бащицата. Ето кажеш ти на подкаста и на държава. Абсолютно. Бащицата. Ами, всъщност, може би е малко по-различно. В смисъл, не бих казал, че примерно органите на реда, които налагат определени правила за поведение, включително движение по пътищата, се държат патерналистично. В смисъл... Защо? Ами, защото те не се интересуват от това дали ти имаш капацитет да спазваш правилата или не. Просто трябва да, като светни червено, да спреш. Цялата тая, как да кажа, по-дълбока игра на това аз и ти, кой си, как съм, защо това е добро и прочие, няма. Тя е решена предварително. В тая държава си караш кола, на кръстовище си, има червено, спираш. Няма патернализъм тук. Има правила. Тоест, това е малко по-различен контекст, така ми се струва. Тоест, тук вече ситуацията е изчистена от патернализъм. Ако патернализма е съществува, той може да служи при създаването на закона. Примерно каза, децата не могат да пресичат на червено. Сами, на зелено, пък аз правя. Той е на червено. Но на зелено деца не могат да пресичат. Нищо, че е зелено. Забранено. Ето това е патернизъм преди закона. След това обаче, ако тръгнем да го спазваме, вече патернизма
излиза от игра. Това вече са правила, които нали, като дойде едно дете и привлича, просто ще го сглобят родителя му. Да, което е урамкен, мисъл, когато има вече някакви рамки самия патернализъм, да, това вече е друго нещо. Точно успокоило дава в нещо различно. Ето точно това прави в такъв случай демокрацията. Те използват това налагане на власт, нали, и владението, нали, на сила, нали, от държавата, като нещо, което е вече овладяно, нали, за да може да, за да може да постига някакви цели. Така и робството, между другото, изглежда форма на патернализъм. Тия хора, както казват, нали, да не казвам философи тук, че ще се изложим, нали, в смисъл, те ще, нали, ще изложим философите и имената, нали, някой смята, че просто роба си е роб и това е, той трябва да бъде, трябва господар, това е. Това му е. И той ще е изгубен без господаря. Да, ето ти патернализъм. Това още от древен Рим го има, да, като... И това става право. Право на собственост върху, нали, роба си. Нали, то става рамка правна, нали, която очевидно разчита на някакъв патернализъм, за да се обясни съществуването. В един момент казва, че ако те са черни, ама могат се справят. Нали. И те, нали, наистина получават някакви права. И всъщност правата в демокрацията е нещо различно от правовата държава, но правовата държава разчита, нали, всъщност на това, че ще може да се сбори с патернализъм. Това, че ти дава права една държава, нали, не само държава, някой смята, че това са права на човека, а не на гражданина, всъщност ти дава инструмент срещу патернализма. Точно това. Нали, така, ай, моето момче, ти не забираш сега какво правиш сега тук. Спри тук да го правиш. Не дей пи повече. Нали, като не мога да спреш, ти ще спрем ние. Е, ти кажеш, аз имам право да пия, бе. Ти къв си, нали, да ми кажеш, че няма да пия. Нали. И ето, нали, как правата работят в една такава ситуация. Нали, и когато един човек достатъчно дълго време, някак път трябва, не знам, за запрещение дали сме правили разговор, за дееспособността изобщо, някой път като, нали, ти направиш много поредни такива глупави грешки и хората казват, бе, дай да го поставим под запрещение и да му назначим настойник и там попиши, защото очевидно не знае кога спре да пие. Нали, когато е против неговите интерес, нищо, че той има свободата на волята да пие колкото си иска. И ето, нали, патернализма как, нали, се е отдръпнал, обаче чака за тъгъла. Нали, ако ти продължаваш да проваляш, нали, както е казано в Закон за децата и семейството, не може да се грижи за собствените си работи, не са уния работи, за икономическите работи, нали, в този момент, нали, държавата може да интервенира и да ти назначи общината, да, даже през кмета, длъжностно лице по гражданско състояние, и да ти назначи човек, който да, да внимава за тебе. Нали, това е типично. И тогава правата ти отиват. Нали, това има един голям проблем с има една конвенция за на хората с увреждане, за правата на хората с увреждане, която иска от България включително по някакъв начин да махне това запрещение. Защото запрещението работи с две понятие. Може би наистина друг разговор. Това е, и ние от Travelers отрехме на запрещението. Но идеята е, че ти имаш права. Това нарича се правосубектност или правоспособност, защото правосубектността е голямото понятие. Тя включва правоспособност, дееспособност и деликтоспособност. Но ние сега в момента ще работим, нали, с понятията правоспособност и дееспособност. Правоспособността е способност да имаш права. Ти имаш права. Обаче ако нямаш дееспособността, не можеш да ги упражняваш лично. И гледай как патернализма отива в конструкцията за правата и казва, да бе, Любо си има правата. Той ще се прави каквото си иска, нали? Обаче, докато има дееспособност. Ако му махнем дееспособност, това означава, че той не може сам да се справи с правата си. Той продължава да ги притежава, но някой друг ще му ги упражнява. Което е типична форма на, нали, такъв върл патернализъм, нали, който в България изглежда много брутално, защото той не се е променял 80 години. Нали, и е концепция, която, нали, да речем, в Германия вече почти е разрушена. Тоест Европа настоява ние по различен начин да гледаме на този проблем, нали, когато човек не може да се грижи за нещата, които са важни за него, нали, има някакви затруднения, не да му отнемаме дееспособността, а да му предлагаме определени мерки за подкрепа. Имаше законопроекти, които бяха законопроекти за мерките за подкрепа на физически лица. Така че това е същото. Колко се прилага принципно запрещение? Прилага се. Прилага се за всички хора, които имат, нали, психически заболявания, умствена изостаналост. В една или друга степен той има две форми, ограничено и пълно запрещение. Така че това се прилага. Има хора, които немалко, които са в тая графа хора. Нали, които са, нали, имат права, ти имаш право, но не мога да го упражниш. Нали, какво означава? Имам ли право аз? Реално. Нали, това не е ли директно отмяна на право, нали, но е перфидно. Нали, така. Тоест, нали, битката между правата и патернализма, нали, е факт, категоричен в демокрацията. И, нали, тук са много факторите и както винаги няма никога победител. И не е нужно да има победител. Това е много важно нещо, нали, че медиите обичат, нали, двама да се карат, трети те да печелят също. Много хубаво е казано. И винаги трябва да има поне двама. Да, и колкото повече се карат, нали, по-дълго трябва да се карат. Не зато и с тебе се караме от време, а този път няма да удовлетворим това желание. Нали, защото колкото повече се карат, нали, те могат да печелят от внимание. Нали. Докато всъщност процеса, и в правото е много, това се вижда, доста сложно е, нали, процеса няма победител. Не е важно да има. Има мерки,
балансиращи, нали, контрбалансиращи, които съда трябва да претегли буквално в конкретната ситуация. И това е толкова важна ролята на съдията. Нали, защото си мога, да, няма ли закони в тази страна? Бе, то може да има закони. Наистина е важно да има закони. Дума да няма. Нали, в смисъл, че трябва да има добрите. Но всъщност, те не са черно-бели. Нали, тук броя шикалките 20, броя фъстъците 19. Ми шикалките са повече. Не са направени от изкуствен интелект заради това. Е, да. Ама скоро ще станат, нали, така обещават също. Лека по лека към бъдещето. Искаш ли да затворим разговора все пак с някакво обобщение на трава, да. Защото влязохме даже в запрещение. Да, бе. Нали, някакси така, като тръгне. Като тръгне, не може да се спрем. Аз много неща ми изкочиха, което също са ми интересни, защото нали, за патернализма не минахме го през държавата, а според мен има разговор за, че той е различен феномен, когато ти е през, нали, през личността, нали, когато нали, физическо лице го упражнява, според мен е друго нещо. Когато ти е някаква организация, дали тя дори ще е държавна организация, която го упражнява върху нали, някаква общност, която не е тази, от която е излъчена и така нататък. Според мен са много различни неща. И може да трябват и различни думи, което ми е любима тема за винаги. Но така това е... различни неща. Да. Но Travelers. Travelers. Еми, сега, този филм, нали, пак казвам, за мен е най-силната му част е точно тази, в която нали, нещата няма, не всички неща са постижими за инженери. Нали, включително изкуствените. Тоест, не можеш да настроиш настоящето, не можеш да въртнеш болчето, както вече казах, нали, и да оправиш неща. Тоест, това желание и тази убеденост, че всичко е въпрос на настройка и на брой итерации, което нали, наистина работи в много области. Нали, работи това. 100% работи. Нали, на много места. Но не може да решим, като че ли, нали, ние се опитваме с този подход да решим всички си проблеми, его и бъдещето, и настоящето, и всичко. Най-малко не е как да валидираме, че може да го реши това нещо преди да го направим. А някои неща с по-голям залог. То това е по-скоро разговора. Ами, според мен, просто то е отвъд. Нали, няма как да валидирам дали мога да се набира върху себе си. Това е извън обхвата на реалността, в която живее. А реалността, в която живее, е създадена от мен самия. Разбираш? В смисъл, няма как да надскоча себе си и изкуственият интелект също няма да може да го надскочи. В смисъл, защото той е един много, много такъв пуст свят, в който ако няма човек, който да разсъждава върху тези неща, в смисъл, добре, окей, някакви изкуствени интелекти ще разсъждават някакво върху философски въпроси, това хората, нали, как са изчезнали. Това също е много антропоцентрично, разбираш ли? Това е псевдо, нали, егоцентрично, нали, което човек си мисли, че нали, неговия свят ще запази, нали, жизнения му свят, нали, света, в който живее, който е феноменологичен, ще запази до такава степен, че и без него да го няма, всички ще живеят в него. Няма такова нещо. В момента, в който ние затова почнем тази тема за смъртта. В момент, в който умреш, света изчезва. Няма. Няма свят. А пък, нали, ние когато споделяме, докато сме живи някакъв общ свят, нали, освен ако не вярваш, че има друг свят отвъд свят на живота и така натък, но света феноменологичен, в който живеем, нали, няма как да бъдат заместени хората и начина, по който те мислят за съществуването си. Нали, това е съвсем различно. Тя ще се открият молекули, ще се открият атоми, частици, хиляда неща ще се открият. Това ще е така. И те ще са верни, ще имат резултати. Нали, като пуснеш чаша, тя ще пада, като бутнеш нещо, то ще става нещо. И т.н. и т.н. Обаче човешкото, нали, няма как да се коригира. Нали, бъдещето е на хората. Нали, в крайна сметка, не може да направим по-щастливи хората, като коригираме по този начин нещата. Нали, смисъл, по-добре е да ги оставим, да се казва нещата, нали? Да оставим разнообразие, спора за това какви трябва да бъде светът. Нали? Защото ние много спорим за това. Нали? Преди, за съжаление, сме спорили през много сериозни войни. Нали, когато някой спори, нали, обявява война, отива да се трепат. Който победи, ето той победил. Сега спорим по други начини. Като заливат кофе информация, нали, всякакви, нали, някой ги нарича пропаганда и прочее. Нали, спорим по други. Но е важно да продължим това да го правим. Според мен това е. Имаше го във филма до някъде, обаче имаше една, нали, така невидима ръка, която просто пусна втора итерация. Което означава, че тя има си план, да, какво да прави. Не е интересува, че това има фракция, тя спори. Примерно, фракцията имаше изказвания, които бяха логични като че. В смисъл, ето вижте, вие правите все успешни мисии и най-накрая само по-лошо става. Нали, смисъл, това е добър аргумент, май. Нали, обаче никой не го адресира. Нали, смисъл, да, вярваме, ама ние вярваме в изкуствения интелект. Нали, смисъл, много е важно да, така да кажем, да keep, не walking, ами keep, нали, да продължим спора. Нали, и да умеем да го правим този спор, а не да се превръща той във война.
нали, в който трябва да смачкаме другия, или пък патерналистично да му ограничим, нали, способността да взима решение, защото ние знаем как е по-добре. Нали, дори без да разбере, той трябва да му подменим неговите желания. Така че за мен това е най-важното, да, нали, човек да не се плъзва по тази плоскост, която е много повърхност на филма, че всъщност нещата са оправими, трябва само да дойде най-добрия, т.е. да валидираме наистина най-добрия сценарий, и плюс безкрайно всякакви други неща, които може да направим. Не, това е dead end, нали, във всяка, нали, като мисъл, като мисловен, като метафора за това как да се решаваме проблемите, е опасно според мен. И това го има във филма всъщност, загадното е. Казано е, че абе ще направим още 23 сезона, ама няма да правим човечество, просто ще си загубите едно огромно количество време, пък ние ще спечелим от доста реклами. Нали? Долу горе това не казват, нали? Ако искате, продължавайте. И аз даже това бях се зарадвал, че няма да има, защото хубаво беше, свърши добре епизод. И според мен за това искаха да не го правят. Обаче икономически интерес наделя. И сега ще правя четвърти сезон. Аз много харесвам, между другото, сериали, които могат да спрат на време. Е, това е. Това е най-якото, между другото. Смисъл, и то даже е предвидено да спрат на време, а не да е такова. Не могат, бе. Саше, вървим, докато ще видим какво ще се случи. Нали? Смисъл, ти има пари. Ако има Мегдан, 12 епизода. Мегдан е точно 12 така. Сезона. Точно така е. Хубаво, Стоян, аз викам да те сложа под запрещение за известно време. Нужно е. Патерналистически. Хора, както виждате, пореден епизод, където подхващаме тема от филми, сериали и така нататък, този тип наративи. Мен доста ме кефи по този начин да захождаме към теми, които на нас са ни интересни. Ако имате предложения, включая за такъв тип епизоди, които са по филми, сериали, които на вас са ви интересни, книги също, давайте ги насам. Мисъл, книги. На мен ми е, бих казал, както ни по средата на епизода стана дума, на мен ми е доста интересно да може да минаваме през конкретни примери, през такъв тип наративи, защото нека си въплащават по-добре някои от идеите, които искаме да опишем. Защото иначе даваме примери, които много често ние не сме боговете на примерите. Това са рибата, ето го казах по-рано, какво се случва, най-тъпия пример на света. А в част от тия филми, нали, част от якото нещо е, че някой е помислил именно върху този пример. И той е дълбок и има стойност, и има нюанс. Така че ако имате особено предложение за такъв тип теми през филми, сериали, книги и така нататък, давайте ги насам. Можете да ги пуснете на нашата Facebook страница RatioBG, също и в Instagram на живото, или в нашия Discord сервер. За достъп към нашия Discord сервер, ето сега е момента за, даже не е продуктово позициониране, а е директна реклама, експлицитна, която според Стоян не работи, но данните показват обратното. Можете да ни подкрепите на racio.bg/support. Там може да дарите през PayPal или през Patreon. Благодарен сме на всякаква подкрепа. Било то даже само информационна. Никога не отказваме нищо. Каквото имате, примерно цигари, салам, каквото имате, просто донесете го, по някое време ще го измислим. И така. Благодаря, че ни гледахте, и до следващия път.